Да, приключил е матча на Ботев, победа срещу Партизани с 3-1. Страхотен резултат преди ответния матч. Дунав също има своите шансове, независимо от минималната загуба срещу Иртиш. Очакваме и Левски да се представи на ниво днес. Нямаха много време за сработване футболистите на Николай Митов, но разбира се, оправдания не трябва да се търсят, защото Левски влиза като фаворит в този матч. Много нови футболисти, малко време за подготовка, но така е. Всеки момент Мартин Лундби от Норвегия ще даде началото на матча. Изчаква да стане 20 часа. Левски загуби от Черно море. Контролът е в Правец, където се подготвиха футболистите на Николай Митов с 0-1. След това обаче бе победен тима на Радник Сурдулица от Сърбия с 1-0 отново в Правец. От последния матч с Верея, който беше на 4 юни до сега, като включим и почивката, 25 дни. Такава е разликата между последния официален матч за стария сезон и първия за новия. Първа атака в матча, центриране в наказателното поле, удар с глава и резултат е открит. Страхотно начало на Левски, още не е изминала и една минута. Неистова радост по трибуните. Жуниор Мапуко започва много силно с синята фанелка. Неистова радост, възползва се от хубавото центриране в наказателното поле и Левски повежда с 1-0. Чудесно начало. Екстравагантна личност е Жуниор Мапуко. Неговите реализаторски способности обаче не будят никакво съмнение. Левски вече има аванс в резултата. Много хубаво бе центрирането към Мапуко. Не излезе особено разчетено. Личи на вратаря на гостите. Разбира се, това нас не ни интересува. Важното е, че Мапуко дава аванс на нашия отбор. Отново цялата атака. Тя се разви много добре. С мекото центриране, неубедителното излизане на вратаря на черногорците и Жуниор Мапуко го наказа, извиси се във въздуха, с глава насочи топката в неговата мрежа. Левски Сутиеска 1-0. Нарушение на Антонио Вутов, който вдигна купата на България с Ботев. Разбира се, този ранен гол ще повлияе добре на футболистите, водени от Николай Митов. Дано попадението обърка Сутиеска. Няма да има проблеми за Божидар Митрев, който спокойно ще излезе, за да улови топката. Много тежко Божидар Митрев изживя, независимо от победата срещу Верея, освиркванията, които последваха след тази среща. Което, че събра сили и с капитанската лента трябва да бъде лидер на този отбор. Атака на гостите по левия фланг. Има своите проблеми Никола Ракоевич, треньора на Сутиеска. Титулярният вратар Владан Гилиен е наказан заради натрупани жълти картони. Игор Иванович и Боян Божович са контузени. В последния момент беше уреден с картотека Стефан Денкович, който ще действа в ляво по атаката на гостуващия отбор. Страхотна атмосферата по трибуните на Георги Аспарухов. Феновете на Левски подкрепят своите любимци. Така и трябва. Милош Цветкович, също един от новите футболисти. На 27 години е сърбина. Десен защитник, дойде от напредък Крушевец. През 2015-16 игра за Цървена звезда. Тогава, когато звездашите бяха елиминирани от Лудогорец в предварителните кръгове на Шампионската лига. Грешно подаване на Роман Прокаска и предпоставки за контратака на черногорците. Бързо е пресечено подаването напред. Топка за Бабатунде Адениджи. Той беше изпреварен, остана на място. Явно не беше готов за паса. Важна намеса в отбрана. В последния момент шпагат на Давид Яблонски. Прокаска успя да отнеме топката. Веднага комбинира с Бабатунде Адениджи, който не можа да си поведе както трябва. Тъч за Сутиеска. Никола Степович го изпълни. Остави човек зад гърба си Цветкович.
Много чудесно подсигуряване в защита за Левски. А после нарушение в атака. Васил Панайотов на вашето внимание. Даниел Боримиров обеща, че ще разчита на футболисти, които са преминали през школата на Левски. Знаят какво означава емблемата на този славен клуб. Васил Панайотов е един от юношите, които се завърнахте в своя роден клуб. Наред с Антонио Вутов, Иван Горанов. Мики Орачев също се завърна. Той е оставен на резервната скамейка, където са още Георги Ангелов, Диан Иванов, Алекс Боримиров, Атанас Кабов, Серджо Буш и резервния вратар Александър Любенов. Грешно подаване на Яблонски. Топката е изпратена в зоната на Цветкович. Прави впечатление, че Яблонски веднага отива да подсигури Цветкович. Това ще наблюдаваме. Черногорският отбор ще играе по-защитно, разчитайки предимно на контратака. Въпреки ранния гол, който получи. Докато Левски ще държи топката и ще атакува, използвайки домакинското си преимущество. Чиста победа, това трябва да се търси преди ответния матч в Черна гора. Иван Горанов вляво. Гола на Жуниор Мапуко е най-ранният гол на Левски в Европа въобще. Само да ви напомня, че при последните си 10 старта в евротурнирите у дома Левски е непобеден. Последното поражение беше от Вилярял в груповата фаза на Лига Европа през 2009 година. Поражение с 0-2, така че и статистиката е в полза на Левски. Контратака на Сутиеска. Засада няма при това подаване. Трябва да внимаваме в отбрана. Нищо не произлезе от нападението на гостите, което е добре. Цветкович. В центъра на терена Мапуко. Обърнете внимание къде се изтеглил. Правеше много често това и в Берое. Така увлича един от двамата централни защитници и освобождава пространства за включване от дълбочина на халфовете. Движен е Жуниор Мапуко. Не чака топката на място, напротив търси я. Иван Горанов. Панайотов. Също игра в Берое, когато треньор на отбора беше Александър Димитров. Не можа да се утвърди. Трябваше да си тръгне, за да бъде привлечен в Левски от Стал Миелец. Играл още за Банско и Пирин Гоце Делчев, Васил Панайотов. Сега атакува съперник, не можа да отнеме. Разиграват Радешич и капитана Бакраз в отбрана. Стабилен е Цветкович с глава. Възможност за центриране в наказателното поле. Ето го и него. Топката е изчистена в ъглов удар. Пиргов получава поздравления от Божидар Митрев. Но остави топката да мине зад гърба му и съответно не се наложи на вратаря на Левски да се намесва. Милош Вучич ще центрира. Това е десният защитник на Сутиеска. Ето го неговото изпълнение. Топката е избита. Но опасността за Митрев не е преминала, защото отново Вучич владее. И пак центрира. Коварно. Топката беше отклонена с глава. Хвърли се там футболист на Сутиеска. Странно как двама футболисти в бяло останаха непокрити в наказателното поле. Деян Зарубица следим. Отново центрирането. Нямаше какво да направи Зарубица, който се хвърли на шпагат. Топката беше безнадежна за него. Ето го автора на най-ранния гол за Левски в европейските клубни турнири, Жуниор Мапуко. Първи официален гол за него с синята фанелка. Дано продължи в същия дух. Топката е върната назад. Удар от дистанция в ръцете на Слав Личина.
Ето още веднъж изстрела на Роман Прокаска. Получи се лек рикошет. Имаше достатъчно време Личина да покрие ъгъла си и да улови. Стана дума в началото на коментара, че Слад Личина не е титуляр на този отбор. Само на 22 години. През сезон 2015-16 изигра 21 мача, но миналата година, или по-точно казано миналия сезон, е само с 2 срещи. Но така е, заради наказанието на титуляра Владан Гилиен. Личина застана под рамката. Прокаска много активен от началото на мача. Търси комбинация с Франсис Нар в ляво. Задържа Нар. В наказателното поле вече се развива атаката. Не се получи това центриране. Тактически фаул в центъра на терена. Много правилно, за да може контрата на съперника да бъде прекъсната. Не беше грубо нарушението на Бабатунде Адениджи. В никакъв случай не е за картон. И правилно, норвежкият съдия не показа такъв. Не лоша атака за черногорците. Центриране. Топката е избита отново. Двама футболисти в бяло налетяха и чакаха грешка в отбраната на Левски. Слава Богу, не последва такава. Много бързо обаче започнаха нашите футболисти да губят топката пред наказателното поле, което дава възможност на Сутиеска да организира своите атаки. Не бива да се стига до неприятности за Митрев. Опасни са футболистите на Никола Ракоевич при подобни статични положения, защото разполагат с високи футболисти, които умеят да се пласират в наказателното поле. Отново Милош Вучич. Той е щатният изпълнител на статичните положения на Сутиеска. Независимо, че е десен защитник. Умее да върти добре топката. Минутата е 11-та. Засилва се Вучич, центрира, излиза Божидар Митрев. Много сигурно лови. Митрев дойде в Левски от Шериф Тираспол и сега постави началото на контратака за своя отбор. Бързо обаче се прегрупираха играчите на Сутиеска и сега Левски ще трябва да премине към постепенно нападение. Панайотов. Цветкович има афинитет към атаката. Обича да се включва, да отваря на фланга, да придава широчина на нападението. Същото от другата страна прави Иван Горанов. Такива активни бекове търси Николай Митов, а не веднъж го е споделял и в интервюта включително. Пиргов разиграва с Яблонски. Адениджи върна към Пиргов. Той се сдрибал в половината на Сутиеска. Роман Прокаска най-често се връща от двамата централни защитници, за да изнася топката. Яблонски. Пиргов. Франсис Нар с диагонално подаване към Цветкович. Той беше надскочен във въздуха. След това посегна непозволено и извърши нарушение. Веднага си призна. Отива на спринт, за да покрие зоната си в дясно на синята защита. Прави впечатление, че домакините правят такива нарушения. Отново гола на Жуниор Мапуко. Хубавото центриране на Бабатунде Адениджи и начина, по който Личина увисна. Жуниор Мапуко веднага се възползва. Рядко прощава от подобни ситуации централния нападател. И радостта на Николай Митов. Много разочарования претърпя нашия отбор в последните сезони в своето евроучастие. Само като си спомним за последните 4 случая и става неприятно. Спартак Търнава, ФК Сараево, Иртиш, Марибор. Нито един от тези състави не бе преодолян от Левски. Сега, разбира се, препятствието не е чак толкова сериозно в лицето на Сутиеска, но подценяване би следвало да е изключено. Поне така каза спортният директор Даниел Боримиров. Николай Митов сподели в навечерието на матча на пресконференцията, че Левски трябва да подходи с уважение и респект към съперника, но в никакъв случай не трябва да го оставя да води играта. Неговия колега Никола Ракоевич се изказа много ласкаво за съперника. Но пък футболистите му демонстрираха по-голямо самочувствие.
Те са категорични, че Левски не е чак толкова сериозно препятствие по пътя им. Всичко се показва на терена. На стадион Георги Аспарухов след 14 минути игра Левски води с 1-0 срещу Сутиеска. Черногорците организират атака по десния фланг. Ще последва центриране. Ниско по тревата. Никакви проблеми за отбраната в синьо. Имат нужда феновете на Левски от позитивни емоции. Даниел Боримиров обеща, че ще бъде изготвен 3-годишен план на развитие. И чак след това ще се чакат тези резултати, които феновете така искат. Левски да побеждава, да печели титли, купи. Това заляга в философията на клуба. Иван Горанов се готви да изпълни страничното хвърляне. Той дойде от Локомотив Пловдив. Отнеха гостите и отново през зоната на Цветкович се опитва да атакуват. Възможност за игра 1-1. Удар от дистанция, над напречната града преминава топката. Поглед към трибуните, към ложата на стадион Георги Аспарухов. Яблонски в взаимодействие с Пиргов. Прокаска. Задържа Словака. Загуби равновесие, но е повален. Това е нарушение. Ето го Роман Прокаска. Преди гола на Джуниор Мапуко, той и Франсис Нар само имаха попадения в европейските клубни турнири. Франсис Нар при равенството 1-1, така злополучно в реванша срещу Марибор през миналия сезон, докато Роман Прокаска се разписа за предишния си тим Спартак Търнава. Отново Прокаска. Панайотов иска топката. Прокаска решава да играе сам. Антонио Вутов сега е на върха на атаката, защото за пореден път Жуниор Мапуко се изтегля към центъра. Цветкович. Пиргов. Добре се затварят гостите в тези минути. Яблонски. Тъч. И отново Пиргов. Франсис Нар върна топката назад към Антонио Вутов. Адениджи отново Вутов. Подава към Цветкович. И пак Антонио Вутов. Той отбеляза втория гол за Ботев Пловдив при победата с 2-1 в финала за купата срещу Лудогорец. Направи много добри мачове с жълто-черната фанелка. Още веднъж удар от дистанция и пак в ръцете на Суат Личина. Това са феновете на Сутиеска. Има интересни футболисти в този отбор. Почти изцяло изграден от черногорци. Имат един сърбин. Имаха двама японци. Единия беше продаден вече. Постепенната атака на Сутиеска не доведе до нищо. И топката напуска очертанията на терена без проблеми за Божидар Митрев.
Много активен е Милош Вучич от началото на матча. Още веднъж подаването на Антонио Вутов към Адениджи и точният завършващ удар с глава на Жуниор Мапуко. Ето как се извиси във въздуха. Се справи с защитник и вратар. Центрирането на Адениджи също беше добро, меко. Така че от Жуниор Мапуко се изискваше да се извиси във въздуха. Той го направи по безупречен начин. Митрев. За малко да сбърка капитана на Левски. Много обичат фланговите футболисти на Сутиеска, Стефан Денкович и Деян Зарубица, да поемат топката на фланга, да влизат навътре с нея и след това да шутират. Но явно Николай Митов е подготвил своите крайни защитници за този стил на игра. Иван Горанов и Милош Цветкович ще затварят това пространство. Още в момента на получаването на топката. Имаше една подобна ситуация преди малко. Прокаска. Мапуко. Добре елиминира съперник Жуниор Мапуко. Може да стреля, прави го ниско по тревата. И това е 2-0 за Левски. 20-та минута. Жуниор Мапуко вкарва втория си гол в матча и Левски вече има аванс от 2 гола срещу Сутиеска. Усмивка на лицето на Николай Митов. Жуниор Мапуко дойде с огромни очаквания на стадион Георги Аспарухов и още в първия си официален матч започва да ги оправдава. Такъв футболист търсеше Левски с подчертани реализаторски умения. Обърнете внимание откъде пое топката Мапуко, малко пред централната зона на терена, напредна, елиминира 1-1 съперник, освободи се много хубаво. След което с дрибъл продължи да води и шутира ниско по тревата. Друг е въпросът, че Слад Личина можеше да се намеси и по-добре, което по никакъв начин не обесценява стореното от Жуниор Мапуко. 2 гола на нападателя, Левски Сутиеска 2-0. Идеално върви матча до момента за български отбор. Още с ранния гол на Жуниор Мапуко. Сега отново попадение. Трябва да сме доволни от това, което виждаме. Нашите футболисти показват добра игра срещу Сутиеска. Но в никакъв случай не бива да се отпускат. Митрев. Яблонски. Антонио Вутов много добре умее да търси топката между линиите. Това несъмнено е едно от най-силните му качества. Много добре и Франсис Нари и Бабатунде Адениджи помагат на Иван Горанов и Милош Цветкович, когато Сутиеска се опитва да атакува по фланговете. Яблонски. Цветкович. Припомням ви, че заради наказание от УЕФА сектор Б е затворен. Но стадиона се понапълни с началния съдийски сигнал на матча. Мапуко отново. Върви му играта, непрекъснато търси топката. Васил Панайотов. Цветкович. Яблонски. Иван Горанов. Франсис Нари свободен. Веднага се откри, за да получи. Не се стигна до центриране. Топката обаче е върната назад. Роман Прокаска. Отново търсеше Жуниор Мапуко. Адениджи също дебнеше в добра позиция. Пресата не сполучи. За съжаление, топката беше изчистена.
Бързо гостите загубиха. Прокаска Яблонски към Пиргов. Сутиеска все още няма елиминиран отбор в европейските клубни турнири. Дано тази тенденция продължи. Центриране в наказателното поле на черногорския отбор и топката е изпратена в ъглов удар. Корнер. Мирко Радишич е доста недоволен от продукцията на своите съотборници. Нормално е камерата да следи неотлъчно Жуниор Мапуко. Ролан Прокаска се подготвя. Ето го неговото центриране. Боксира Личина. Отново Прокаска. Не е в засада. С едно докосване. Изпраща топката в наказателното поле. Удар с глава. Твърде неточен. Включване на Давид Яблонски. Той беше оставен непокрит, забравен от защитниците в бяло. Доволен е Николай Митов. Няма как да е иначе. Боелевски в труден момент. Непримириме. Това не може да му се отрече. Удара с глава на Яблонски още веднъж. Ще има какво да каже Никола Ракоевич на своите футболисти. Да, факт е, че той не може да използва двамата си основни нападатели Иванович и Божович. Но какво от това? Сега неприятности за Божидар Митрев и добре, че Пиргов внимаваше. Успява в последния момент да изчисти топката. Много коварно иначе беше центрирането. Топка, която бяга от вратаря. И е лесна за атакуване от нападателя. Пиргов обаче беше на ниво. Милош Вучич. Центриране на Вучич. Без проблеми за Митрев. Веднага хвърля напред към Жуниор Мапуко. Останаха известни съмнения за нарушение в атака. Точно така. Но непримиримостта на Мапуко е впечатляваща. Имаше фал. Лончар. Степович. Добро подаване към Денкович, който може да центрира. Прави го към далечната града. Топката беше върната рисковано, много рисковано към Божидар Митрев, който нямаше право да лови, за това изчисти. Мапуко трябва да вземе първата топка. Грубо влизане в краката му. Нищо чудно да последва и жълт картон. Точно така. Първо официално предупреждение в срещата, която иначе е много коректна. Няма защо да се сърди Мирко Радишич. Не можа да играе с топката. Беше много изнервен в една ситуация по-рано. 26-годишния централен защитник, който дойде от Рудар Плевля през този сезон. Жуниор Мапуко го излъга. Ето заради влизането с бутоните напред опасно. Нарушение, което застрашава здравето на опонента. Франсис Нар. Мапуко. Адениджи. Мапуко. Отново добре се измъкна Жуниор Мапуко. Прави каквото си поиска с защитата на опонента. Удар. Получи се рикошет. Топката няма да влезе във вратата. Но отново добра атака на Левски. Антонио Вутов също се включи в нея. Изстрел сега от дистанция на Ролан Прокаска. Спасяване на Личина. И ъглов удар. Аплодисменти от феновете на Левски. Това искат да виждат Жуниор Мапуко с скрито подаване в наказателното поле към Антонио Вутов, чието удар не доведе до трети гол във вратата на Сутиеска. Вижте какво направи Жуниор Мапуко между краката на Велко Вукович. Прокара топката, след което видя Антонио Вутов, който се опита да свие топката в обратния ъгъл. Не се получи неговия замисъл. Удара на Ролан Прокаска бе избит от Личина. Затова сега корнер.
Даването към Роман Прокаска беше прекалено силно. И най-после спокойствие за Личина. Минути игра на стадион Viva.com Арена. Георги Аспарухов. Отново удара на Роман Прокаска. Той беше много силен, но Личина бе пласиран и се справи. Презастрахова се. Предпочете да избие вместо да лови. Включване на Цветкович. Връща назад към Мапуко. Всяка топка преминава през жуниор Мапуко. Нещо за публиката направи. Още едно подаване с Панайотов, Пиргов, Прокаска. Изнервиха се футболистите на Сотиеска и сега още един жълт картон в ръката на рефера. Ето изпълнението на жуниор Мапуко от преди малко. Жълтия картон е за Стефан Лончер, вътрешният полузащитник на черногорския тим. Още една добра атака на Левски. Подаване от дълбочина. Ето защо бе показан картона на Стефан Лончер. Втори след официалната санкция за Мирко Радишич по-рано в срещата. Разбира се, предварителните очаквания бяха, че Левски ще доминира. Така и става. Опит за двойно подаване между Антонио Вутов и Франсис Нар. Топката напусна очертанията на терена. Крайният победител от този сблъсък ще се изправи в следващия кръг на Лига Европа срещу Хайдук Сплит. Отбор, който Левски вече е елиминирал в евротурнирите. Но сега, разбира се, приоритета е матчът срещу Сотиеска. Радишич. Митрев успокоява нещата. Пиргов. Според мнозина, и това е самата истина, липсата на Божидар Краев и Мехди Борабя ще бъде най-осезаема през целия сезон, не само конкретно в мачовете, които предстоят на Левски. Дай Боже да са колкото се може повече в Лига Европа. Васил Панайотов и Роман Прокаска най-вероятно ще трябва да запълнят тази липса. Божидар Краев беше продаден в Мидтиланд, докато Мехди Борабя продължи кариерата си в турския Конияспор. Още много други футболисти си тръгнаха. Знаете техните имена. Веселин Минев, Георги Костадинов, Сърджен Лукин, Аниете, Денойер, Александър Александров, Сашо Александров, все основни футболисти, Антон Огнянов. Неприятен сблъсък се получи с участието на Димитър Пиргов, който се опитва да обясни на рефера, че не е направил нищо нередно. На коренно противоположното мнение на норвежеца Мартин Лунби. Отново втория гол. Дело на жуниор Мапуко и радостта с Асен Бокарев. Емоциите на Николай Митов. Хубаво е, когато играта ти върви и нещата ти се получават. Тогава и самочувствието нараства. И може да си позволиш подобни изпълнения. Сега обаче трябва да сме внимателни, защото има статично положение пред Божидар Митрев. Пряк свободен удар. Центриране в наказателното му поле. Не произлезе нищо. Удар от вратата. Няма за къде да бърза българския вратар. Митрев. Адениджи.
Мапуко тръгва напред с широката си крачка. Опита да се освободи, този път е спрян. Малко повече от 10 минути до края на първото полувреме. С двата гола на Жуниор Мапуко Левски води срещу черногорския Сути СК с 2-0 в матч от първия предварителен кръг на Лига Европа. Още веднъж да напомня, по-рано през деня останалите ни представители в този турнир също играха достойно. Дунав загуби гостуването си на Иртиш с 0-1, но запазва всички шансове да елиминира този съперник в ответния сблъсък в Русе. А докато Ботев постигна победа срещу албански партизани. Обрат от 0-1 до 3-1 с голове на Марко Соко, който бе точен два пъти, и Тодор Неделев. Разочарование изписано на лицето на Никола Ракоевич. Николай Митов отново на вашите екрани. Степович. Милош Цветкович. Яблонски. Митрев. Показа на Пиргов, че ще му подаде. Така и направи. Отново Яблонски. Антонио Вутов сподели, че нямал избор, когато е получил предложението от родния си Левски. Беше продаден именно от сините в италиански Удинезе, където обаче не можа да се утвърди в титулярния състав. Поредица от преотстъпвания за него. Последното от които беше в Ботев, сега вече е под наем в Левски от Удинезе, който държи правата му. Иван Горанов ще изпълни тъча. Отнеха топката гостите. Малко пред наказателното поле на Левски. Бабатунда Дениджи се прибра на време. Цветкович. Васил Панайотов. Джуниор Мапуко. Вече по-близо до него стоят защитниците на Сути СК. Никола Степович. Извърши нарушение срещу Мапуко. Най-добрият футболист на терена от началото на матча Жуниор Мапуко. Не само заради двата гола, които отбеляза. Много активен е. С огромно желание влезе в матча. Сподели в едно свое любопитно интервю, че Левски е най-големият отбор, в който е играл до момента. 2 престола за него в Берое. Оттам беше познат с изявите си у нас. Именно от Берое премина в Левски Мапуко. Серджио Буш, виждате го, направи име в ЦСКА, след това премина в Шефилд Уенсдей, там обаче не му потръгна. Беше преследван и от контузии. Дори в Левски получи травма. Тя не му попречи да влезе в групата от 18 футболисти. Нищо чудно да го видим през второто полувреме в игра. Не беше отсъдено нарушение в половината на Сути СК. И черногорците организират атака по левия фланг с участието на Денкович, който върна малко по-назад към Ковачевич. Отново Денкович с едно докосване. Роман Прокаска закъсня да покрие човека си. И сега е много неприятно. Божидар Митрев трябва да се намеси и той го прави. Всичко тръгна след едно закъсняло действие на Роман Прокаска, който остави човека си непокрит, свободен. Така се стигна до числено преимущество в полза на черногорците. Ето го този момент. С едно докосване Маркович подаде в дясно от себе си. Но Божидар Митрев демонстрира завиден рефлекс. Беше покрил добре близкия си ъгъл и не позволи топката да го изненада неприятно. Стеван Ковачевич ще центрира.
Ето го неговото изпълнение. Митрев боксира. Радишич. Милош Бакрац. Той беше сред най-големите оптимисти в лагера на черногорски отбор преди матча срещу Левски. Не случайно с капитанската лента на ръка Милош Бакрац. За него ще ви кажа нещо интересно след малко. Първо обаче да видим как Цветкович търси Жуниор Мапуко. Той беше надигран във въздуха. Бабатунде Адениджи след това. Добре измъкна топката Тунде Адениджи. Може да влезе на двойно подаване с Мапуко. Мапуко отново към Адениджи. Той ще центрира и ще опита директен удар. Какво точно беше, без значение. Важното е, че Личина избива въглов удар. И сега има време и възможност да направи забележка на защитниците пред себе си, за това, че оставиха празно пространство за Бабатунде Адениджи, който го използва. Може би все пак това беше опит за центриране. И ново изпитание за Слат Личина в края на първото полувреме. Антонио Вутов е за топката. Късо изпълнение. Това е отработвано. Центриране на близката града. Роман Прокаска след това. Опита удар от воле. Получи се рикошет и не се наложи на Личина този път да реагира. Митрев. Има вдигнат флаг. Вдигнат флаг за засада. Играта бързо е подновена. Една от последните атаки на гостите за първото полувреме най-вероятно. Прокаска. Неблагоприятен рикошет се получи. Топката е в Денкович. Денкович отново влиза навътре. Меко центриране на Денкович. И отново Димитър Пиргов е там, където трябва. Показахме ви и Иван Горанов, защото той също много на време се усети, за да се прибере и да покрие гърба на Димитър Пиргов. Сега нещо по-различно. Милош Вучич до този момент центрираше. Сега Стефан Денкович ще го направи към далечната града, където добра позиция е взел Божидар Митрев. Продължава Жуниор Мапуко да се забавлява. Пуска авантаж главния съдия. Чудесна възможност за Левски да поведе с 3-0, дори защо не. Но тук вече Жуниор Мапуко подходи егоистично. Имаше добра алтернатива вдясно от себе си. Но може би търсеше своя хеттрик. Липсваше постоянство на Жуниор Мапуко в Берое в определени моменти през изминалия сезон. Така че върху това трябва да работи той в Левски. Прокаска. Франсис Нар видя включването на Иван Горанов. Веднага му подаде. Горанов ще стигне до топката. Антонио Вутов е в наказателното поле. Горанов извлече максимума от ситуацията. Жуниор Мапуко на 27 години е конгуанеца, има френско гражданство. Центриране на близката града, кратко разбъркване във вратарското поле и много сериозен пропуск, защото топката лети над вратата след изстрела на Франсис Нар. Акробатичното изпълнение на кривото не доведе до гол. Късмет за Личина тук. Отново центрирането, полувисока топка, Пиргов и отклони. Добре се пребори Франсис Нар, успя да овладее с гърди. Наистина трудно беше с гръб към вратата да успее. Все пак опита си заслужаваше.
Иска да ви споделя нещо интересно за Бакрац, който владее в момента. Той има мачове за националния отбор на Черна гора до 17, до 19 и до 21 години. Юноша на сръбския ОФК Белград. Играл още в Будучнуц. От 2016 в Сотиеска. Може да играе и като дефанзивен халф, но Жуниор Мапуко го тормози страшно много. И сега нищо чудно, именно Милош Бакрац да получи жълт картон. Отново изпълнението на Франсис Нар. Малко над вратата, а жестовете на Никола Ракоевич са достатъчно красноречиви за тоталното преимущество на Левски през първото полувреме срещу неговия Сотиеска. Ето как Жуниор Мапуко елиминира Милош Бакрац и капитана на черногорците го фаулира. Мисля, че не последва жълт картон за него. Без значение, топката ще бъде разположена, макар и на сериозна дистанция, почти фронтално срещу вратата на Суат Личина. Ролан Прохаска има много силен удар. Дали той ще е изпълнителя? Около топката е Васил Панайотов също. Вече сме в добавеното време на първата част. Сигнал на норвежкия главен съдия. Ролан Прохаска, удар от дистанция на Прохаска, невероятен гол! Левски повежда с 3-0. Брилянтно попадение на Ролан Прохаска. Изключително изпълнение. И Левски до голяма степен предрешава изхода на този матч. Браво на Ролан Прохаска за смелостта, която прояви. Много такива голове има той в българското първенство. Със силния си десен крак шутира. Невъзможна топка за Суат Личина. Левски Сотиеска 3-0. Ролан Прохаска, един от най-постоянните футболисти на Левски през изминалия сезон. Вижте какъв удар. Беше водещ реализатор Ролан Прохаска заедно с Бабатунде Едениджи през миналия сезон. И ето, че сега бележи в Европа чудесно представяне на Левски срещу не особено претенциозния черногорски Сотиеска. 3-0 на почивката. Жуниор Мапуко отбеляза 2 гола. Ролан Прохаска добави 1. И сега точно двамата се поздравяват. Дано чудесното представяне на нашия отбор продължи и след почивката, за да може Левски да постигне още по-убедителна победа, за да обезмисли на практика реванша. Левски Сотиеска на Левски е капитана Божидар Митрев. В ляво на защитата действа Иван Горанов, в центъра Димитър Пиргов и Давид Яблонски и в дясно Милош Цветкович. Васил Панайотов заедно с Ролан Прохаска, двойка вътрешни халфове. Пред тях Антонио Вутов. В ляво Франсис Нар, в дясно Бабатунде Едениджи, централен нападател Жуниор Мапуко в схемата на игра 4-2-3-1. Сотиеска изглежда в следния вид с вратар Суат Личина. Ляв защитник Никола Степович, централни бранители Мирко Радешич с жълт картон от първото полувреме и капитана Милош Бакрац, в дясно Милош Вучич. Велко Вукович и Стефан Лончер също с жълт картон от първата част в центъра на терена. Пред тях Стефан Ковачевич, Стефан Денкович на лявото крило, в дясно Деян Зарубица и на върха на атаката е Божо Маркович. Иван Горанов изпълни тъча. Панайотов се измъкна. Фаулиране. Но и футболистът на Сотиеска явно е получил контузия. Това е Стефан Лончар. Той се превива. Да, много неприятно. С коляното си Панайотов удари в бедрото. Лончар, разбира се, неволно. Нарушението е за Левски, защото все пак дефанзивният халф на Сотиеска препречи пътя на Васил Панайотов, но със сигурност той не симулира. Видя се от повторението. Пресечен мускул, най-вероятно. Няма да има проблеми за Стефан Лончер да продължи участието си в матча. Случват се такива неща в футбола, все пак това е контактен спорт. Забележете още веднъж. Играта е подновена. Временно гостите в намален състав с 10 души. А Левски ще има възможност да организира своята атака.
Яблонски. Завърна се междувременно Лончар. Всичко с него е наред, както и предположихме. Прохаска. Задържа Словака. Назад към Пиргов. Включване на Иван Горанов в ляво. Опита се да го потърси Пиргов с диагонален пас. Не се получи. След това Васил Панайотов. Безнадежна топка за Франсис Нар. Да, Сутиеска не е от класата на Левски. Клубът е основан през 1927 година. Може да се похвали с 2 шампионски титли на Черна гора. През 2012-2013 и през 2013-2014. Спечели правото си да участва в Лига Европа, след като триумфира с Купата на страната. Спечели срещу Гръбаля с 1-0 с гол на Влашевлевич в 72-та минута. По подобие на Левски и в Сутиеска си тръгнаха някои основни футболисти, бяха привлечени нови. През първата част Денкович и Вукович направиха впечатление. Бих прибавил и Милош Вучич. За десен защитник изпълнява доста добре ъглови удари. Антонио Вутов за Левски. Има празно пространство пред себе си, може да го използва. Реши да успокои играта. Има техниката да го направи, но след това сбърка с паса към Тунде Аданиджи. Разбира се, Левски има нужда от силно представяне в европейските клубни турнири, за да може спомена от участието в груповата фаза на Шампионската лига да се върне. От четвъртфинала в турнира за Купата на УЕФА също и от участието в груповата фаза на Лига Европа, когато треньор беше Ясен Петров. Преди това успехите бяха постигнати с Станимир Стоилов, добре знаете. Левски се превърна в първия български тим, участвал в груповата фаза на Шампионската лига. Но след като Лудогорец е шампион неизменно през последните 6 сезона, Левски участва в Лига Европа. Нарушение срещу Жуниор Мапуко. Дано се опази от контузии. Милош Бакрац го атакува безмилошно. Прохаска. Добре се измъкна Роман Прохаска. Отива на десния фланг. Поливалентен футболист е Прохаска и тази позиция не му е чужда. Виждали сме го къде ли не по терена. Десен защитник, десен халф. Вътрешен халф, какъвто е и днес. Отнета топка. Сега предполагам, че футболистите на Николай Митов ще поуспокоят темпото. Резултатът е повече от отличен преди реванша. Аванс от 3 гола, попадение във вратата. Е по-хубаво от това. Яблонски. Назад към Пиргов. Нещо, към което треньора на сините се стреми, е неговите играчи да не отстъпват в единоборствата. Толкова важна част са те от футболната игра. Бакрац назад към Личина. Радишич. Напред на Радишич, никой не го посрещна. И това беше причината да направи дрибъл. Стигна до централната част на терена, след което изпрати топката дълбоко в половината на Левски. Тъч за Сутиеска. След намесата на Цветкович. Степович се изпълни. Позабави се Роман Прохаска, никой не му се обади, че има човек на гърба. Пресата на гостите доведе до благоприятен резултат за тях и те имат възможност да центрират от левия фланг, където отново се е включил Степович.
Само корнер. Стабилен Яблонски. Нормално е Божидар Митрев да подсказва на своите съотборници къде да застават при тези ъглови удари. Ето го центрирането от корнера към далечната града. Митрев увисна и топката е изчистена малко пред гол линията от Давид Яблонски. Не случайно Митрев го поздрави. Ето това е риска, когато съперника няма много положения пред твоята врата. Губи се понякога концентрацията. Митрев го усети. Слава Богу, не се стигна до гол. Още един корнер. Минутата е 53-та. Балонно центриране и пак към далечната града. Там топката може би трябваше да бъде свалена. И възможност за контратака. Антонио Вутов. Мапуко. Прекрасна техника. Антонио Вутов сега на върха на атаката. Искаше топката. Мапуко предпочете друго развитие на нападението. Отново той владее. Прокаска. Франсис Нар отваря на фланга. Прокаска подава към Иван Горанов. Пиргов сега. Яблонски. Васил Панайотов. Франсис Нар много добре се освободи с тяло. Малко дълго обаче си поведе топката. След това се налага Панайотов да прави шпагат, за да отнема. Прокаска. Панайотов. Вече с лице към вратата. Може и да шутира. Прави го Васил Панайотов. Много опасен изстрел, който за жалост не попадна в целта, но все пак опита си струваше. Беше далеч от отбелязване на гол Васил Панайотов. Франсис Нар. Мапуко е свободен в ляво. Видя го Франсис Нар. Подаде му. Мапуко стига до топката. Изключителна физика има жуниор Мапуко. Ръст 187 см, но това, което впечатлява, е факта, че е много здрав, трудно губи единоборства. Останаха известни съмнения за засада при това подаване, без значение, защото Иван Горанов се прибра на време, за да върне към Митрев. Яблонски. Прокаска, Яблонски. Пиргов. Горанов. Панайотов. Добро диагонално подаване. Атаката на Левски може да се развие добре по десния фланг. Но защитниците на Сутиеска се справиха. Включване на Цветкович, който имаше известни затруднения през първото полувреме срещу Стефан Денкович. Но в нито един от изброените случаи не се стигна до гол във вратата на Божидар Митрев, защото Пиргов подсигуряваше много добре зоната на Цветкович. Сега е го в удар пред вратата на Личина. Мапуко, високия Яблонски в наказателното поле. Топката не беше центрирана. Сега това ще се случи, най-вероятно. Не. Прокаска. Ето как от едно статично положение сами можем да си създадем главоболия. Защо не беше центрирана топката, не можах да разбера. За щастие има вдигнат флаг за засада. Ето такива грешки трябва да бъдат избегнати. От една наглед много лесна за отиграване ситуация, когато топката трябваше да бъде изпратена в наказателното поле от ъглови удар. Странно защо при 2 или 3 възможности дори за центриране се стигна до връщане назад. Разбира се, че тук засадата е на лице. Роман Прокаска точно за това се караше. Защо топката не беше центрирана?
Всичко се размина благополучно все пак. Яблонски. Топка за Франсис Нар. Повисна защитника на Сутиеска. Франсис Нар тръгва да се надиграва 1-1, не сполучи. Панайотов. Прокаска. Финтове с тяло на Прокаска. Мапуко. Панайотов. Яблонски. Панайотов. Прокаска. Пиргов към Яблонски. Пиргов заради добрите си изяви в един момент дори стигна до националния отбор. Игра срещу Франция в двойка с Александър Александров. Прокаска. Добра атака на Левски. Не мина това ниско центриране. Вутов, Мапуко. Отново към Вутов през центъра. Там е трудно, защото има много футболисти. Франсис Нар. Технично отиграване на Вутов. Франсис Нар. Фрапантен пропуск. Това трябваше да е гол. Една от слабостите на Франсис Нар, че излиза на голови ситуации, но не може да ги реализира. Доказателството. Много хубаво двойно подаване с участието на Антонио Вутов, който много технично успя да изведе на чиста позиция Франсис Нар. Неговия удар не попадна в очертанията на вратата. Това е връщането към Роман Прокаска. Да, той сбърка, но защото топката трябваше да бъде връщана към него. Не беше много ясно. След това засадата, която последва. Пиргов към Яблонски. Час игра на Георгия Спарухов. Левски пропусна да направи преднината си още по-убедителна. Значи може би има към 6-7 хиляди на стадион Георгия Спарухов. Има настроение по трибуните. Мапуко. Преса на Левски, дълбоко пред наказателното поле на Сутиеска. Топката е върната към Божидар Митрев. Рисковано беше това връщане. И за пореден път отлични действия на Димитър Пиргов, който прави много силен матч. Яблонски не бе от най-убедителните в конкретната ситуация с връщането към Божидар Митрев, но усилията на Пиргов се оказаха достатъчни. Прокаска. Ще овладее на гърдина, обезпокояван Джуниор. Мапуко веднага вдига ръце, търсейки топката. Прокаска към Франсис Нар. Дублира фланга Иван Горанов. Франсис Нар влиза навътре, за да освободи зона за включване на Горанов. Центриране на Иван Горанов към далечната града. Добра атака на Левски. Топката е изчистена. И след това сигнал за нарушение в атака. Главен съдия на матча Мартин Лунби. Нямаше много работа за него през първото полувреме. Показа само 2 жълти картона на Радишич, който сега пострада, и на Стефан Лончар. Антонио Вутов извърши иначе нарушението. Яблонски. Назад към Митрев. Дали заради това, че допринесе за участието на Левски в евротурнирите, дали защото се завърна в труден момент, или просто си е левскар, но Божидар заслужава да е капитан на този отбор. Франсис Нар. Сбърка. Може да си го позволи при резултат 3-0 в полза на Левски.
Пробва да се надиграва с двама футболисти на Сутиеска. Не му стигна терен. Сега се получава нещо много интересно. Халфовете на Левски оставят полузащитниците на Сутиеска да овладеят топката и да разиграват спокойно помежду си. Едва ли са такива тактическите указания на Николай Митов, но забелязахте, че и Прокаска, и Панайотов останаха далеч от хората си. Така се стигна до центрирането в наказателното поле. Топката е изчистена, възможност за удар от дистанция. Роман Прокаска много лесно бе преодолян. Не бива футболистите на Митов да оставят своите съперници да разиграват спокойно. Пас към Жуниор Мапуко. Мапуко напред в наказателното поле, вече Мапуко замахва, прибира топката, изчаква нужната подкрепа, връща назад. Бабатунда Адениджи е това, замахва. Може отново да подаде към Мапуко, направи го. Цветкович, постепенна атака, Панайотов към Прокаска. Удар на Прокаска, имаше рикошет. И ето сега вижте как Сутиеска отново ще овладее топката в центъра на терена. Закъсня Пиргов. И извърши нарушение. Мисля, че няма да му покаже жълт картон норвежеца. Беше елиминиран. И то доста добре от Божо Маркович. Прокаска. Подаване към Иван Горанов. Неудобна топка за него. Тъч. Топката е изпратена към централната част на терена, където Роман Прокаска е успял да върне. Адениджи. Панайотов прескочи за Франсис Нар. Горанов. Митрев към Яблонски. Димитър Пиргов ще изнася. Опитват се с тези продължителни разигравания в отбрана играчите на Левски да провокират своите съперници да излязат малко по-напред. И въпреки че изостават в резултата с 3 гола, футболистите на Сутиеска не го правят. Панайотов. Роман Прокаска. Хубаво центриране на Роман Прокаска. Чакаме матча с нетърпение. Това заяви Словака преди срещата. Отправи един апел към феновете да напълнят стадиона, защото Левски се нуждае от своите привърженици. Това е истината. Васил Панайотов отново се озова на тревата. Тръгна на индивидуален рейд през центъра на черногорската защита. Усетете атмосферата, дами и господа. Прокаска. Фалчово центриране на Роман Прокаска. Много голяма опасност за Сутиеска, но нямаше кой да засече топката за четвърти път във вратата на гостите. Нямаше засада при центрирането на Роман Прокаска. Ах, колко малко не достигна там, мисля, че на Димитър Пиргов да засече с глава. Атака на гостите. Имаше
Сигнал за нарушение още преди изстрела. Ще видим и жълт картон, защото Стефан Денкович пострада. След малко ще разгледаме по-детайлно и повторението. Но толкова категоричен беше Мартин Лундби и не ми се вярва да е сбъркал. Макар че Яблонски игра с топката. Нарушение, но чак за картон. Може би защото атакува опорния крак на своя съперник. Както и да е, така е видял съдията, така е отсъдил. 68 минута и Божидар Митрев трябва да е особено внимателен. Потвърждение за жълтия картон на Давид Яблонски. Сигнал на Лундби. Удар ниско по тревата. Божидар Митрев обаче е заел добра позиция. Отлично пласиран лови. Беше си изненада това изпълнение с ниски удар по тревата. Треньора на Сутиеска Никола Ракоевич ще направи промяна в своя състав. Очаквахме смени още на почивката. Такива не последваха, но ето сега Стеван Ковачевич излиза и вместо него Владан Бубаня с номер 21. Франсис Нар. От Стеван Ковачевич се изискваше да захранва с удобни пасове централният нападател Божо Маркович, но беше някак много блед Ковачевич, явно провокирани от добрата игра на Васил Панайотов и Роман Прохаска, които не му оставиха никакво пространство да взаимодейства с Маркович. Какво ще направи сега влезлия вместо него футболист с номер 21, Владан Бубаня? Дано има същия успех като Стеван Ковачевич. Митрев. Добра игра на Роман Прохаска. Предугади ситуацията, но след това не можа да подаде към Жуниор Мапуко. На свой ред черногорците атакуват. Но това отиграване идеално илюстрира показаното от двата отбора на терена до момента. Тима на Сутиеска изглежда объркан, притеснен, докато Левски действа с нужното самочувствие, води убедително в резултата и се забавлява. Антонио Вутов. Задържането на топката води до нарушения. По-бързите пасове на крак ще направят така, че играчите на Сутиеска да тичат без топка, което е страшно уморително в футбола. А когато топката не се подава на време, може да се стигне до някоя контузия, каквато сега, да речем, получи Антонио Вутов. Ако беше се освободил по-рано, въобще сега нямаше да наблюдаваме как се превива на тревата. Дано да няма нищо сериозно с него. Много талантлив футболист е Антонио Вутов. Селекцията в Левски беше ориентирана предимно към привличане на футболисти, които могат да дадат разликата в офанзивен план, така да се каже. И Антонио Вутов дойде, завърна се на Георги Аспарухов именно с тази цел. Разбира се, попълнения бяха привлечени и в защита, и в халфовата линия, което говори, че Левски се нуждаеше от освежаване във всяка една линия. На своя официален дебют със синята фанелка с нетърпение очаква и Серджио Буш, който получи много сериозни обиди в социалните мрежи от феновете на ЦСКА, които няма как да му простят преминаването във вечния съперник Левски, след като Серджио Буш ще игра при червените при Стойчо Младенов. Сега да видим какво ще направи Левски. Жуниор Мапуко.
Бабатунде Адениджи и Франсис Нар. Този път Мапуко не игра с топката, защото Франсис Нар реши да подаде към Адениджи, чийто шут се оказа неточен. Не може пък непрекъснато Жуниор Мапуко да играе с топката, независимо от неговото желание. Серджио Буш е готов край страничната линия и бъдете сигурни, че при следващото прекъсване на играта ще влезе на терена Роман Прокаска. Мапуко спринтира. Вутов хитро се опита да свие топката към Адениджи. Влезе навътре и с левия крак искаше да го намери. Топката е върната към Митрев. Прокаска. Вутов. Франсис Нар. Нарушение. В добра позиция ще бъде разположена топката фронтално срещу вратата на Сутиеска. В удобен момент същевременно смяната в Левски да бъде осъществена. Може би след изпълнението Серджио Буш ще се появи в игра. Ето го на вашите екрани. 24-годишният румънец. Васил Панайотов застава с гръб към вратата, за да не се вижда къде Антонио Вутов ще изпрати топката. Чак сега се отдръпна Панайотов. Антонио Вутов стреля твърде оптимистично. Ето я смяната. Антонио Вутов излиза. Вместо него до края ще наблюдаваме с номер 9 Серджио Буш. Въпросът е в каква форма е румънеца, който със сигурност притежава класа. Антонио Вутов е изпратен с аплодисменти. Юноша на ЧФР Клуж, Серджио Буш през 2014-2015 беше част от ЦСК. Премина в Шефилд Уенсди, осъществи трансфер, но след преминаването му в английския клуб неговата кариера тръгна надолу. Беше преследван от много контузии. Стана въпрос за това по-рано в коментара. Беше преотстъпван в няколко отбора. Италианския Салернитана. Беше част от Астра Гюргево. Но от 2015 година до сега, от 28 матча, има едва 4 гола. Навярно Серджио Буш ще бъде алтернативата на Жуниор Мапуко, ако Николай Митов играе в тази схема 4-2-3-1 с един централен нападател. Междувременно засада. Гледаме. Може да се поспори дали Давид Яблонски не покриваше. Но след като ситуацията е в ущърб на Сутиеска, няма да се вглеждаме толкова. Митрев. Серджио Буш, първо докосване до топката. Различни са като футболисти Серджио Буш и Жуниор Мапуко. Мапуко е доста по-подвижен, Серджио Буш наглед малко по-тромав, но той пък има прекрасен нюх за пласиране в наказателното поле. Именно Серджио Буш ще играе зад Жуниор Мапуко, няма да се двамат един до друг в атака. Точно там, където преди това действаше Антонио Вутов, което означава, че Николай Митов запазва схемата си на игра. Доиграва се мача. Левски продължава да води убедително срещу Сутиеска с 3-0. След двата гола на Жуниор Мапуко през първото полувреме и попадението на Роман Прокаска в добавеното време на първата част. Нарушение
на Жуниор Мапуко. Люта битка води с Мирко Радишич. Да, няма спор по въпроса. Мапуко действа непозволено. Панайотов към Франсис Нар. Роман Прокаска не позволи да бъде преодолян. Подмина нарушението главния съдия от Норвегия. Атаката на Сутиеска продължава много опасно. Трябва тук да се внимава. Много неприятно наистина, защото черногорците бележат във вратата на Божидар Митрев. Ето това отпускане, за което стана въпрос, доведе до позитивен резултат за черногорския отбор, който връща едно попадение. Футболиста с номер 50, Божо Маркович, централният нападател на Сутиеска, бележи. Нямаше много възможности за него през първото полувреме, без да е в положение на засада. Божо Маркович се измъкна. Жалко, много жалко, защото Сутиеска нямаше никакви чисти ситуации. И от първата си по-добра атака, която наистина беше класна, успя да отбележи. Плонжа на Божидар Митрев не му помогна особено, но когато централният нападател е срещу вратаря, не можем да търсим вина в вратаря. Колективната грешка в отбраната на Левски позволи Сутиеска да намали резултата. Жуниор Мапуко показа, че иска смяна, явно се е поуморил. Не е готов да изкара цял матч и Николай Митов се съобрази с желанието на нападателя си. Мапуко излиза до края. Юношата на Левски, Георги Ангелов. Ето какво направи Жуниор Мапуко, за да допринесе за резултата. Откри още в началото на матча, не беше изминала и една минута. В 16-та секунда Мапуко се разписа. След това в 21-та минута направи резултата 2-0 в полза на Левски. А сега получава заслужена почивка. Роман Прокаска 3-0 в 46-та минута. А преди малко Божо Маркович намали резултат. Франсис Нар късно тръгна към топката. 10 минути до края на матча. Георги Ангелов е на 26 години. За последно игра в Верея. Старозагорци бяха изключително близо до участие в европейските клубни турнири, но отпаднаха за сметка на Левски. Ангелов се е подвизавал още в Банско и Монтана. Ще се бори за мястото си в средата на терена той, където конкуренцията се очертава да бъде много сериозна. Васил Панайотов, Прокаска, Антонио Вутов. Има и други опции, разбира се. От последните няколко минути футболистите на Никола Ракоевич вече владеят в по-дълги периоди топката, което не е добра новина. Има засада. Разбира се. В нередовна позиция беше Деян Зарубица. Божидар Митрев поднови играта. Търси с дълга топка Серджио Буш, който беше надскочен във въздуха.
нарушение в нападение. Няма защо да се сърди Божо Маркович. Показва, че е играл рамо в рамо срещу Димитър Пиргов. Какво ли ще ни покажат повторенията? Все пак чест прави на Божо Маркович, че се извини на Димитър Пиргов. Нямаше умисъл в неговите действия, това е вън от съмнение. Но тук не можем да говорим за игра рамо в рамо, а по-скоро за изблъскане в гръб. Божо Маркович отново. Георги Ангелов отне. Прокаска. Изпусна момента за пас, след това обаче печели нарушение. Гарнирано с жълт картон. Получава го резервата Бубаня. Хвана се за глезе на Роман Прокаска. Видя се ясно, че Бубаня го фаулира. Няма смисъл сега да изясняват нещата помежду си Прокаска и Бубаня. Получи своето наказание футболиста на Сутиеска. Още едно нарушение пред наказателното поле на гостите. Близък план на капитана Милош Бакрац. Само ви припомням, че в края на първото полувреме Роман Прокаска отбеляза след статично положение, когато Антонио Вутов чукна топката към него и със силния си десен крак Прокаска не остави шансове на Суат Личина. Как ли ще бъде сега? Още една смяна подготвя Никола Ракоевич. Прокаска този път директно високо над вратата. Смяната в Сутиеска вече е факт. Край на двубоя за Деян Зарубица. Вместо него до края с номер 30 Марко Вучич. Отново изпълнението на Роман Прокаска. Трудна топка за Серджио Буш. Франсис Нар все пак. Яблонски. Тунде Адениджи. Владяна гърди. Позагуби се в последните минути Бабатунде Адениджи. Ангелов към Панайотов. Позабави се с сигнала Мартин Линдби. Все пак е забелязал нередните действия срещу Васил Панайотов. Нуждае се от медицинска помощ той. Удобен момент футболистите на Николай Митов да поемат глътка въздух, да пинат глътка вода. Много е задушно в София. Температурите бяха много високи. Още с започването на матча 36-37 градуса. Трудно се играе при такова време. Това, че диктора на стадиона се включва, ми напомня да ви кажа, че изпълнителният директор на Левски Красимир Иванов апелира сините да се държат цивилизовано. Феновете на Левски и те наистина показват европейско поведение по трибуните, без никакви ексцесии. Няма и защо. Жуниор Мапуко. Така беше открит резултата. Ето го и втория гол на Мапуко. Излъга човек 1-1. Поведе още два пъти топката, нагласи я на десния си крак и с нисък удар по тревата направи 2-0 за удоволствие на Николай Митов, а това е третия гол за Левски, дело на Роман Прокаска. Няма да искаме да гледаме повторение на попадението на Божо Маркович, с което до някъде Сутиеска запазва, макар и илюзорните си шансове за реванша. Но все пак вече победата на Левски няма да е чиста.
Иван Горанов. Нарушение срещу него. Извърши го Денкович. Треньора Ракович призна, че много искал Денкович в редиците на Сутиеска и направил всичко възможно да го привлече. Има качества този футболист. Направи ни впечатление. Той има опит. Играл е в Апоел Хайфа, Войводина. С мачове още в унгарското и полското първенство. С много силен десен крак. Използван обаче е Денкович на левия фланг, за да може да влиза навътре, да шутира с десния си крак. Беше по-активен през първото по време, ако трябва да сме честни. Нарушение в средата на терена. И това трябва да бъде втори жълт, респективно червен картон за Мирко Радешич и той го получава. Сутиеска остава в намален състав с 10 човека до края на матча. Две нарушения извърших, а ти ме гониш. Може би това казва Мирко Радешич на главния съдия Мартин Мунби. Но рефера е този, който преценява. Закъсняло посягане срещу Серджио Буш на Мирко Радешич. И в двата случая имаше право съдията. Това е посягане отзад, без Радешич да играе с топката. За два шпагата Мирко Радешич напуска терена с втори жълт, респективно червен картон. Мирко Радешич ще пропусне реванша срещу Левски поради наказание. Странно, заради натрупани жълти картони, титулярният вратар Гилен не игра на Георги Аспарухов. Сега и Мирко Радешич с санкция. Вече сме в края на срещата. Нова атака на Левски. Подаване в наказателното поле. Панайотов беше там. Топка за Горанов. Тръгва на двойно подаване Ангелов. Не се получи замисъла. Божо Маркович, той умее много добре да гардира. И точно това му качество помогна за спечеленото нарушение от централния нападател. Трета и последна смяна ще има в Сутиеска. С номер 6 Немanja Nedić. Заменя Божо Маркович. А добавеното време е 5 минути. Суат Личина. Без да предприема излишни рискове. Силно към половината на Левски, където Пиргов не е обезпокояван. Връща напрежението малко пред наказателното поле на Сутиеска. Тъч за нашия отбор. Франсис Нар го изпълни. Назад към Горанов. Димитър Пиргов. Яблонски. Георги Ангелов. Панайотов. Ангелов. Яблонски. Цветкович. Спринтира Цветкович. Получи топката. Влиза на скорост в наказателното поле. Търси центриране към Серджио Буш. Франсис Нар. Връща към Горанов. Прокаска. Отново Роман Прокаска. Дали ще успее да стигне до топката? Не. Но усилията му доведоха до това черногорците да чистят безадресно напред. Независимо, че топката ще бъде в тяхна полза сега. Важното е друго. Алекс Боримиров е готов да влезе. Един от юношите на Левски. Син на спортния директор Даниел Боримиров. Понякога фамилията тежи, защото винаги те сравняват с бащата, когато особено е успял футболист, но Алекс Боримиров има своите качества. Много хубав ляв крак има той. Алтернатива е на Франсис Нар. Подаване към Иван Горанов.
Бабатунда Деничи ще излезе, за да може Алекс Боримиров да доиграе матча. Дълбоко в добавеното време от 5 минути пред погледа на своя баща Даниел Боримиров. Ще бъде интересно какво ще сподели пред камерата ни Даниел Боримиров след края на матча. Какво е неговото мнение за тази среща? Яблонски. Прокаска не можа да стигне до топката. Беше важно спорната топка да бъде спечелена от Панайотов. Сега подава Панайотов. Но Серджо Буш не се умя да овладее. Иначе имаше логика в отиграването на Васил Панайотов. Серджо Буш влизаше в коридор. Сега ще забележите. Ето как се промъкна между крайния защитник и централния бранител Серджо Буш. Дълга обаче му дойде топката. Отново Буш няма съперник в близо до себе си. Това му позволи да овладее и да спечели нарушение. Панайотов. Прокаска. Смени посоката. Панайотов също заслужава добри думи за представянето си. Подаването е към Иван Горанов. Има обаче вдигнат флаг. Има усещането за тънкото подаване. Васил Панайотов. Гледайте сега. Тук Иван Горанов влезе в положение на засада. Панайотов. Неизчерпаема енергия притежава. Серджо Буш опита се да комбинира с него. Не стана. Иван Горанов. Пиргов. Прокаска. Твърде силно е подаването му. Аут. Добавените 5 минути всеки момент ще изтекат. Втора топка на терена. Освирквания от трибуните. Те са насочени към Слав Личина, който изрита силно топката. Отново Личина. Държи се за главата Никола Ракоевич. От треньорския щаб на Сутиеска искат от главния съдия да сложи край на матча. Явно този резултат не е чак толкова лош за тях, поне така го приемат. Левски спечели заслужено срещу Сутиеска с 3-1. Това е всичко от стадион Георги Аспарухов. Да, сините можеха и да направят победата си още по-убедителна, но все пак това е добър турнирен резултат преди ответния матч в Черна гора. Сутиеска все още няма елиминиран съперник в европейските клубни турнири. Дано тази тенденция продължи и след ответния сблъсък. Как се разви матча? Джуниор Мапуко открие още в 16-та секунда след хубавото центриране на Бабатунда Деничи. В 21-та минута отново Мапуко беше точен за 2-0, а Ролан Прокаска направи преднината на сините още по-убедителна с много силен и точен удар от дистанция за 3-0. Единственото лошо дойде в 79-та минута, когато Божо Маркович се възползва от колективна грешка в българската защита и наказа Божидар Митрев. Левски Сутиеска 3-1. Добър матч за нашия отбор, който е с огромни шансове да елиминира Сутиеска. А знаете, че във втория предварителен кръг на Лига Европа чака Хайдук Сплит. До тогава обаче има време. Сега останете с нашата студийна програма.